Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор. Маракеш на берберски означава земя на Бог и това не е случайно. Градът се намира в подножието на заснежените атласки планини и на няколко часа път от Сахара. В него се преплитат африканско-ориенталският бит и култура в старата част, така и европейският почерк в луксозните молове, заведения и сгради. Влизаме в двореца Бахия. Името му означава брилянтност. Построен е през 19 век от великият везир Буахмет, който е живял в него с 4-те си съпруги и 24 други жени. Ще разгледаме именно харема, защото той е с най-пишната и интересна архитектура и декорация. Скучната сграда отвън крие разкош отвътре. Строителството е продължило 20 години от 1880 до 1900 година, като е построен на два етапа. Историята на двореца е романтична. Построен е от великия везир на султан Сиди Муса за любимата му съпруга като подарък. Той купил голямо парче земя, където започнал и строежът. Архитектурата и декорацията му отнемала много време. Мрамор и плочки са взети буквално от всички краища на страната, като везирът искал да внушава превъзходство и власт. Планът на двореца непрекъснато се променял, разширявал, доизграждал не само през отделните етапи на строеж, а от самото начало. В крайна сметка той загубил първоначалният си облик и вече прилича на лабиринт, от който трудно се излиза. Централната част е изцяло облицована с мрамор, а по средата е построен красив фонтан. Този район е бил предназначен специално за нея – любовта на везира. Комплексът заема огромна площ, като по време на строителството му визирът се опитва да купи колкото се може повече места. Отделните крила приливат и се свързват едно с друго с безкрайни коридори, тайни изходи и прикрити дърворезбовани врати. От някои помещения се излиза в градини с фонтани, кипариси и портокалови и бананови дръвчета, жасминови храсти и много цветя. Тук има още конюшни, джамия и турска баня. Случило се така, че в края на строителството на великолепния дворец, красотата му надминала този на султана. Ето защо, веднага след смъртта на везира през 1900 година, султанът заповядал да плячкоса двореца. Дворецът е поразителен всички красиви традиционни мозайки, разбовени дървени тавани, боядисани кедрови врати. Всичко това напомня на интериора на дворците от 1001 нощ. Някои от стаите на двореца са много луксозни, но са затворени за туристи. Украсени са с позлата, дърворезбите от най-скъпите видове дървен материал, а мозайките са едни от най-сложните. Самите декорации са направени от най-добрите художници на времето, чиято работа е продължила 7 години. Стаите на двореца са богато украсени с мрамор, керамични плочки, цветни рисувани стъкла и кедрови детайли и орнаменти. Тези материали са били доставени от цяла Северна Африка. Дворецът Бахия е интересен не само със своя интериорен дизайн, но и с объркващият лабиринт от стаи. Стаите на наложниците са разположени около площада. За съжаление, целият дворец не може да се разгледа. Той има общо 150 стаи, но са отворени само няколко на приземния етаж. Посетителите могат да се разходят и в градините. Тук често се организират и много изложби, както и концерти. Този комплекс е типичен представител на източната философия «Всичко лично трябва да бъде здраво скрито от любопитни очи». Същият принцип се прилага и съвременната архитектура. Отвън сградата изглежда доста скромно, така че да не привлича погледи, но вътре се дава пълна свобода на лукса. Всяко нещо тук има тая замисъл. Елегантните дворове, жив плет, зелени алеи и пръскащи фонтани крият много любопитни истории. Местните хора казват, че всички вътрешни стаи на двореца са проектирани по такъв начин, че по време на разходките си на везира с наложници, които са били над 20, да не се засичат. Така че задачата на архитекта е била изключително трудна. Дворецът е сред основните забележителности в Маракеш. Отворен е за посетители от 9 до 6,
но трябва да се има предвид, че през деня той е затворен за обяд. Входната такса е символична. Недалеч от двореца са и кралските гробници на Саадинската династия. Още едно красиво архитектурно творение, което трябва да се види. Те са разположени в градина в арабски стил, където спокойствието и тишината ни откъсват за малко от така вече познатият ни хаос. Гробниците датират от 16 век. Разположени са в няколко просторни помещения. Отново в декорацията преобладават рисуваните плочки и майсторските дърворезби. Таваните са с пищна дървена окраса. Тя е толкова финно направена, че все едно женска ръка я е бродирала. Отделните помещения са свързани с двор с красиви цветя и много зеленина. Дори тълпите от туристи не се усещат. Оставаме удивени и от дантелените камъни. Използваният камък е толкова мек, че се подава на обработка. Така се получават тези безумно красиви плетеници от хиляди орнаменти, за да заприличат на финна дантела. Стените и подът на гробниците са покрити с цветни мозайки от керамични плочки. Цветовете им са така съчетани и подредени, че създават усещане за топлина, хармония и спокойствие. Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор.